Здравейте, приятели пътешественици! Днес ви споделяме тези чудни и вълшебни кадри от остров Саона. Намираме се в близост до Доминиканската република. Това е един национален парк тук от Доминикана. Включихме се в една от бреговите организирани екскурзии от кораба Коста Фачино за днес тук. И ви споделяме това вълшебно място. Днес ще прекараме целият ден тук, като се насладим на чудната природа и прекрасна атмосфера. Чувството е наистина изключително и много зареждащо. Движихме се с моторни лодки всъщност от пристанище Ла Романа на около 30-40 минути от тук, като спряхме и в един естествен басейн да поплуваме на около метър дълбочина. И вече сме тук, за да прекараме един чудесен ден.